Само в рамките на една календарна година българския замък зае челно място сред атракционите в света. Феноменален туристически обект в Куала Лумпур. Най-предпочитан туристически обект в Брюксел. Най-добра фамилна дестинация в Европа. Най-романтичен замък в света на церемония в Дубай Експо Център. Магията на българският замък вдъхнови хора на изкуството от целия свят. Музиканти от 6 държави създадоха уникален музикален микс, посветен на влюбените във вятъра. Чуйте само една малка част от невероятните изпълнения на малко познати за нас езици. Може би вие не знаете нито една дума от това. Но слушайте със сърцето си. Yüreğimde kıynadı oynap, sözüm seni kalay kıyım, sevmege kalay kıyım. Kökdenizli Arıoğlu terelegen köreme gözlerinde Cevapsız sürekli geçleme sözlerinde Yine seni süyer Düştüm bugün dağı da sağındım seni eske düşür Yüreğimde hislerim oynap Gönlüm büyür Yalnızda kaldım ben bir seni söyür Ülküyüm Düştü bugün dağı da sağındım züremini üyüm Kıyım, kaydak düğüm, ekranım şaşı kıyım. Душа моя, ночь прошла опять и снова вспомнил я о тебе. Все вокруг меняет облик, все меняет свой цвет. Сквозь холодный рассвет вижу твой силуэт. Көңіл күйім Түсті бүгін тағы да сағынтып жүр мені Жүрегімнің шектері ойнап Осы күйің қандай түйін екенін шешу қиын Сені сүйем Маған ешкім ұнамайды Сені сүйем Жаныңда ешкім тұра алмайды Жүріп тұра алатындар көп деп атайды Сені сүйем Маған ешкім ұнамайды